това не ползвам нормална вода за уста. Вече от може би 2 години. От 2 години вече не ползвам и паста за зъби. Здравейте, хора! Днес искам да ви покажа как се прави моята натурална вода за уста само с две съставки. Сейлонска канела, пръчица. Може и с смоляна, обаче после е много трудно да прецедите. И карамфил. Карамфил, знаете какво е, тези мъничките. Нали? Знаете какво е карамфил? Както и да е, ако не знаете, препоръчвам всеки да има карамфил вкъщи и канела. Някакви полезни съставки имат тези две нещица. Много лесно става. Взимате си двечки такива пръчици от канела. Слагате ги в едно малко нещо, в което може да поберете 500 до 1 литър вода. И слагате две такива пръчици и също слагате може би 10 на 15 може би от тези карамфилчета. Ето сега така ще слагаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Даже може би на око, не ме интересува, даже сложа може би повече, нека е по-силна. Така, слагаме ги, двечките и след това взимаме вода. Водата пия горна баня, защото някъде гледах една жена, която прави такива тестове за водата и казваше, че горна баня има много високо pH, така алкално, нали. И също така прочетох, че да има малко флуорид, което е хубаво, защото Велинград, примерно, има 4,4 милиграма, други води имат по 3,3, тази има 0, нещо, което е хубаво, защото флуорида не е много полезен, той е невротоксин. И поради тази причина не ползвам всъщност нормална вода за уста, защото не има много флуорид и поради други причини не я използвам. Тя много убива всички бактерии в устата, дори и добрите, от които се нуждаете, за да имате здрави зъби и чиста, хубава уста. Има и трета съставка, не е само карамфил и канела, която може по избор. Сол. Аз използвам келтска сол. Тя ми е любимата. За много неща ползвам. Доста я ползвам. Ще направя друго видео. Слагам си вътре и сол, да реминерализира зъбите, което също е много важно. Преди да започна с тези натурални неща, винаги всяка година като ходя при зъболекар имах кариес и така нататък. Сега вече наистина нямам. Мия си зъбите, ще ви направя друго видео с какво си мия зъбите, но и тази вода за уста наистина помага. Аз, както казах вече май, след като се изжабуря с нея, я пия, защото карамфила и канелата са всъщност много полезни и за други неща, не само за устата-кухина, както те са пречистват микробите от устата, така могат и от червата. Така че сега, след малко, ще ви разкажа за карамфила и за канелата, защо са толкова полезни. Имам един лист с неща, така че в следващото видео, което сега ще започне, ще разберете с какво точно тези две неща са полезни за устната кухина. Сега нека да навлезем малко по-надълбоко за полезните действия на тази отвара. Тази отвара убива бактериите. Канелата и карамфилата елиминират микробите, които причиняват кариеси, плака и гингивит. Изследванията показват, че канеленото масло може да действа по-силно от някои химични води за уста дори. Второ, заздравява венците и емайла. Карамфилът съдържа есгенол, естествен, обезболяващ и противовъзпалителен агент. Тези агенти успокояват венците и предпазват емайла от изтъняване. Дори ако вече ви е изтънен, може да го подобри. Трето, освежава дъха. И то много добре, аз вече съм го пробвал. Канелата унищожава бактериите, които произвеждат неприятната сявна миризма в устата, особено сутрин. Дъхът остава чист и свеж часове наред. Четвърто, намалява възпаленията, не само в устната кухина, но и вътре в тялото. Перфектна за чувствителни или кървящи венци. Пето, антиоксидантна защита. Тези две съставки предпазват клетките в устата от оксидативен стрес и стареене. Тоест, ако го пиете, може и други неща. Противогъбичното и антивирусното действие се бори с кандида и дори някои вируси. Той е натурален щит за устната микрофлора. Ако искате да си направите и вие такава вода за уста, много бих се радвал и ми кажете отдолу какво е мнението ви за нея. Това е завършеният ни продукт. Ето е водата за уста. Вижте какъв цвят е придобила от канелата и от карамфила. И сега си я прецеждам. След това си слагам в хладилника. Тя се седи в хладилника и всяка сутрин и всяка вечер, когато искате, пивам си, жабуря се. И след това аз го гълтам. Вие си преценявате дали искате да го глътнете или сплюете.